Здравейте, скъпи приятели! Днес на моя канал казвам се Силвия и ще направим една прогноза какво ви очаква в работата. Ако очаквате нещо ново, нова работа, ако кандидатствате някъде, търсите нещо, намирате се в затруднено положение, да видим днес какво ще кажат картите. Какво да очаквате в работата. И така. Очаквайте помощ от мъж или предложение от мъж, който е много добър в работата си. Свързане най-вероятно с някакви инстанции, институции, документи, човек, който работи с кореспонденция, документи. Ще трябва да направите избор и в този избор ще трябва да проявите сила и разум. Да, това ще е завършек на някакъв етап в живота ви. Абсолютно нещо ново, което се открива за вас. Може да е свързано с работа с хора от чужбина, от разстояние, работа в интернет. Наистина това ще бъде свързано с нещо, което е абсолютно ново за вас. Ще трябва, може би, да учите нови неща, да действате, да работите, да взимате решения, нови неща, които трябва да изучавате, така може би да подобрите квалификацията си. Ще изпитвате емоции, които са нови за вас. Няма да ви е скучно определено. И още една карта. Ще се почувствате наистина една енергична, интуитивна, действена жена. Пожелавам ви тази хубава прогноза да се сбъдне на тези, които са попаднали на това видео днес. От мен всичко хубаво за сега и до нови срещи!